Сигнала за тежкия пътен инцидент е получен малко след 17 часа. По първоначални данни на изхода от Русе в посока София са се ударили микробус, камион и автобус на градския транспорт. Веднага към мястото са изпратени екипи на пожарната, полицията е и спешна помощ. Загинал е водача на микробуса, като няма данни за други пострадали, съобщиха от областната дирекция на МВР. Извършва се оглед на място. Временно е въведено ограничение на движението по пътя Русе-Бяла. За леките автомобили обходят маршруте през селата Иваново и Басарбово, а камионите изчакват на място. Причините и обстоятелствата довели до тежката катастрофа се изясняват. По случая е образувано досъдебно производство.